Добър ден! Както обещахме още по-миналата седмица, продължаваме нашата опозиционна политика да обжалваме приятия закон за здравното осигуряване, който касае разделяне на пакетите, гарантиране на всеки български гражданин на два на основен и на допълнителен. След приемането на закона, ние написахме писмо до президента с молба да наложи вето и да докаже, че е загрижен за здравето на всички българи. Както и подозирахме, той не беше загрижен за здравето на всички българи. Законът излезе по-миналата събота в Държавен вестник и затова ние пристъпихме към следващата стъпка, която имаме като опозиция. Стартирахме събирането на подписи, за да дадем решението на Конституционния съд. Събирането на подписите, освен на колегите от БСП Лява България, се включиха колегите от Движение за права и свободи, колегите от АБВ, колегите от Български демократичен център, както и независими депутати. Събраха се над 61 подписа, така че в момента ще бъде внесено в Конституционния съд. Обжалват се две норми в закона. Първото е параграф 10 от ЗИДА за изменение закона на здравното осигуряване, който третира именно разделянето на пакета на основен и допълнителен. На второ място обжалваме и тази привилегия, която се създава държавата да продължава да не плаща вноските за групите хора, които тя осигурява. Благодаря. ДПС заяви категоричната си позиция още по време на разглеждането на законопроекта в пленарна зала, че ще сезира компетентните институции с оглед на дискриминационните текстове, а именно разделението на пакета на основен и допълнителен. Затова, защото на базата на заболяване и на диагнози, всички ние, които си плащаме здравните осигуровки, ще имаме различен достъп до медицинска помощ. Какво означава това? Тези, които ще попадат в обхвата на основния пакет заболяване или диагнози, ще имат директно достъп до медицинска помощ. Другите, които ще бъдат в допълнителния пакет, няма да имат такъв достъп, ще бъдат листи на чакащи или трябва да осигурят допълнително заплащане. Това е неравнопоставеност, която дискриминационен текст, който ние не споделяме и с оглед на това сезираме Конституционния съд, като обмислиме, искам да ви кажа, като следваща стъпка, заедно с колегите, естествено в този формат, да сезираме и Комисията за защита от дискриминация с оглед на тези дискриминационни текстове. Надяваме се на справедливо решение, така щото да има равен достъп за всички наши граждани, съграждани за медицинска помощ. Благодаря ви. Имате ли въпроси, колеги, някакви? Не? Днес се внася жалбата до Конституционния съд. Благодаря ви.